композитор, зависи от коя епоха. Те са различни, но Йохан Себастиан Бах, епохата на барока, Бетовен, разбира се, Чайковски. Аз съм възпитан в един класически дух, колкото и така да звучи невероятно, може би. И за да може човек да прави нещо ново, трябва да познава традициите. И за това в духа на класиците съм и израсъл, и музикално възпитан, така че тези композитори наистина заемат така призови места. И ако трябва да бъда най-точен, за мен пред класиката и барока, това е музиката. Би било банално да кажа, че токата и фуга е моята любима творба, но погледнато реално всичките, т.е. повечето произведения на Бах са за мен любими. Защо? Защото във всяко може да се открие един така по-различен момент на водене на мелодията, на контрапункта, на всичко, което се развива във времето, преплитането на мелодиите, акомпанимента в басовата педалиера. Изобщо неща, които в един такъв, бих казал, традиционен вариант не биха могли да се изявят по този начин, както в Бах и по-специално в органа, царя на всичките инструменти. И затова, ако трябва да отговоря кой ми е любимият инструмент, 100% ще кажа органа.